За трета поредна година информационният център Европа директно в Русе организира конкурс за карикатури. През творческия поглед на професионалисти и любители карикатуристи от цял свят, организаторите искат да обърнат внимание на общо значими теми не само за нас, българите, но и за всички европейци. Целите на конкурса са по един креативен, по-нетрадиционен начин да привлечем вниманието към темата на Европейската година, а именно Европейска година на активен живот, на възрастните хора и солидарност между поколенията. Активен живот, неостаряване, тъй като трябва да има нещо положително. Темата за връзката между поколенията явно е развълнувала много творци. 107 творби на 50 автора от 23 страни се бориха за наградата. Председателят на журито, известният карикатурист Ивайло Цветков, с радост споделя, че качеството на творбите всяка година се повишава. Не много работи като количество, но качествени истории, и това е много важно, че конкурса не е от тези комерциалните, които предлагат много такива финансови стимули, да ги кажем, но все пак има много качествени имена, които ние с тук нашите колеги професионалисти от Русе познаваме в световен мащаб и европейски най-вече. Така че тук има много качествени имена, което ме радва мене. Така, смисъл да бъде жури на такива хора е престиж и чест за всеки журиращ. Ние решихме да наградим позитивния хумор, който доста някакво пространство напред, не е толкова в сантименти на миналото и черния хумор, така че затова и беше трудно на журито да каже кой е най-добрия. Критериите винаги са два, според мен. Аз съм бил доста пъти жури. Първо, специално за карикатурата, това е визия, смисъл рисунката, а идеята е още по-важна. Значи, идеята е водещата. Голямата награда тази година отива при украинеца Владимир Казаневски. Специалните награди на журито са за Ириен Трендафилов от Пловдив и Валентин Алахверджиев от Русе. Фаворит на Русенската художествена галерия е Драгомир Джукич от Черна гора. Темата е много интересна. В смисъл поколение и ние всеки ден се сблъскаме дали с внуци, дали с децата си. Както сина ми, и то преди 5 години ме пита, ама по ваше време имаше ли телевизор? Значи в тяхните очи ние сме... Вие на позитивния хумор или на негативния хумор залагате на черния? Зависи. Много зависи. Зависи от настроението, зависи от темата, зависи и от моето състояние. Понякога на позитивния, понякога на негативния и даже на много черния хумор. Селектираните творби вече могат да се разгледат в художествената галерия, а от следващият месец те ще бъдат изложени във всички центрове на Европа директно в България.